Запознайте се с Рут Брин. Тя е акушерка, но също така и милионерка. Въпреки, че преди 10 години е спечелила 1 милион паунда от лотарията, тя остава отдадена на професията си. Рут помага на майките и бебетата в местната общност в Уигън, Северна Англия. Обичам работата си. Да си акушерка е фантастична кариера. В страната има недостиг на акушерки. Работата е наистина натоварена. И защо да отъжнявам колегите си, като напускам кораба? Брин, която е разбрала, че е спечелила парите, докато е била на смяна на работа, е помогнала на стотици бебета и майки през цялата си кариера. Влечте. Имам огромния късмет и привилегия да бъда поканена в живота на хората. Това е момент, който променя живота ми. Новите майки, за които се грижи Брин, са доволни, че тя е останала на работа. Там, Сигурно съм я засипала с милиони един въпрос, тя отговори на всички Казах и казахи, че няма право да се пенсионира, докато не родия второто си дете. През последното десетилетие Брин пази в тайна печалбата си, като повечето от новите и майки не знаят за нея. За да отбележи 10 годишнината от спечелването на милион паунда, Брин подкрепя местна благотворителна организация в Уиган, бебешка стая, която осигурява основни неща за новите семейства.